Добро утро, хора, или приятен обед. В момента е 12. Днес е понеделник и започва Exam Week. Причината, заради която все още съм в леглото, е защото вчера имах супер интересен ден. Ще ви разкажа малко по-късно за него. Участвах в едно супер готино събитие на един моден бранд, Джейн Лушка, тук в Амстердам. За мен беше супер готино преживяване. За първи път правя нещо подобно и може би просто от вълнението днес съм в окаяно състояние. Вчера си легнах може би към 9:30, днес се събудих в 8, с най-голямото главоболие и според мен това е просто от всичките емоции вчера. Днес ще имам дълъг ден пред себе си, защото утре сутрин имам изпит. Да, време е за ставане, време е за обяд, intermittent fasting. Check. Ето това е skincare комбинацията за деня. Balancing Cleanser. Супер нежен и е перфектен за сутрешна рутина. Този K-Solution Toner на Hubis Lab. Този серум с хиалуронова киселина на Hubis Lab. И ето този хидратиращ крем на Hubis Lab. Днес, освен да уча, имам и една друга важна отговорност. Време е да заснема една колаборация, която имам с Herbiotic. Седят в шкафчето ми с всичките ми добавки. Трябваше да заснема тази колаборация отдавна, но доста неща се случиха. Аз се разболях, преодолявах тази болест 2 седмици по някакви причини и днес е денят. Така съм си казала, няма да има по-добър момент от днес, макар и да имам изпит утре, просто няма как да стане. Утре една моя много близка приятелка има рожден ден, така че след изпитът денят ще бъде за нея. Предполагам вечерта ще се съберем да я отпразнуваме. Искам да ви покажа сутрешните добавки, които ще изпия преди да си хапна. Моят пробиотик за тяло, коса и ногти. Те са от един магазин, казва се Holland & Barrett. Още ни добавки от Holland & Barrett. Казват се Psyllium Vessels. Често казано не знам какво е точно това на български, но са страхотни за храносмилането на храна. Взимат се 6 на ден. Аз пия и 6 наведнъж. На последно място, но не и по важност, Вигантол. Последните ми кръвни изследвания показаха, че имам сериозен дефицит на витамин D. Съответно, моята лекарка ми препоръча да пия по 3 капки на ден. Декември месец в Амстердам е имало точно 27 часа слънце, което ще рече, че горе-долу 2 дена и половина е гряло слънце. От 30 дни. Или 31. Също така през декември месец се направи нов рекорд. 10 дни подред слънцето не се появи. Имам 2 ястия, между които мога да избирам. Ястие номер 1. Това е телешко на Airfryer с салатка, която има сладки картофи, рукола, червен лук, фета, краставици и отгоре ще сложа един сос със сладка горчица. Това е уникално. Ще изгледам един епизод на как се запознах с майка ви. How I Met Your Mother. Капвам си и започвам. О, господи, защо изглеждам толкова изморена? Не знам, нещо не е наред с мен днес, but we gotta pull through, baby. Утре изпита ми е в 9 сутринта. I'm just a girl. I am just a girl. Защо се чувствам толкова зле? Спала съм 10 часа. Днес съм си хапвала здравословни неща. Едно, това, което си хапнах. Знаете ли за какво нямам търпение? Минават ми изпитите. Правим си ногтите, понеже вече са твърде дълги за мен. Отивам на педикюр. В студиото, в което ходя, има такива масажиращи столове, на които сядаш, за да ти правят педикюр. И искам да отида в нов бар с приятелка. Добро утро! В момента е 7:50, изпита ми е в 9, съответно имам 10 минутки се приведа в някакъв лицеприятен вид. Аз съм на прага на изтощението вече. Вчера си легнах в 3. Буквално се накарах да си легна в 3, защото
не ми се ставаше, т.е. не ми се лягаше и съм спала точно 4 часа. Няма да се гримирам много специално, но въпреки това искам да го направя, защото след изпита ще трябва да отида и да купя общият подарък от нашата френд група. Буквално по средата на седмица от изпити трябва да отидем утре в университета и да представим кодът, който сме събмитнали за един асаймент и да го обясним. Обожавам моят girly home. Ето това е туалетът за деня. Така. Сега отиваме да вземем подарък на нашата мила приятелка. Отиваме да го изберем, навън вали. Както винаги, аз съм неподготвена. Прецук. How cute is this? Хора, погледнете. По Жерард. Жерард Душтрат. Вчера изпита мина добре, според мен. Беше много интересен. Повечето въпроси бяха multiple choice questions. Никога не съм се замисляла колко много права имаме ние в дигиталното пространство. Ето това е сетинга, водичка, кафенце и изкуствена свещ, защото ще се не западне. Имам капо, ще стигам до теб. О, не! Ще се разрева. Почвам да рева от вятъра. Jesus Christ. Изпит номер 2 мина успешно. В момента е 12 часа. Отидох, бях там точно 30 минути, прибрах се и директно се върнах под завивките. Аз съм болна вече за втори път този месец, заради което съм си легнала. Парното е пуснато. В началото на месеца бях болна 2 седмици, имах 39,3 градуса температура, имах температура 5 дена и сега съм болна отново. Can I live? No! Изпитите са приключени. Радваме се за това. We love this. Днес ще се събираме за напитки за рождения ден на моята приятелка. Тя също имаше изпит с мен днес, съответно. Най-накрая приключи тази седмица на изпити. О, Боже Господи! Искам да си измия косата, да си я стилизирам. Искам да си я стилизирам с Дайсъна и към 3 часа трябва да излезна. Правим общ подарък на тази моя приятелка, която има рожден ден и все още липсва една част от подаръка, така че ще се съберем заедно, за да я закупим. Но понеже няма да се връщам обратно вкъщи, трябва да си оправя косата, да се гримирам, да си измисля тоалета, да се медикирам и другата седмица започвам да работя по моя graduation project. Това е моето girly убежище. Okay, всъщност I actually have to go. Oh my god. Oh my god. I love it.
Вече е неделя, в момента е 4 часа и е супер слънчев ден, така че ще се възползваме и ще излезнем на малка разходка. Болни, не болни, айс мача лате, ще бъде поръчено. Отивам на първия ми туториал за моят graduation project. Let's go! Така, игнорирайте ето този шкаф, да, счупене, не го коментираме. Мина първият ми туториал for my graduation project. Мисля, че мина окей. Не познавам никой в групата. Заговорих се с две момичета, които искат да правят нещо подобно на моята идея за проект. Въпреки, че нашата теза е индивидуална, трябва да си направим екипи. Нашата тема трябва да бъде една и съща и всеки човек просто ще има ресърч на отделна подтема. И, примерно, аз много искам да ресърчвам AI. Нашият клас от 20 човека ще трябва да се занимават с Healthcare Communication. Хора... Този гардероб е най-гадното нещо, което притежавам. Така, аз съм се обзавеждала студиото 2 пъти. Първия път го обзаведох с мебели от една фирма, която се казва Lean Backer. Това беше най-голямата ми грешка. Не съм виждала по-големи боклуци на света. Не си поръчах неща от Ikea, защото много от нещата не бяха налични. Това беше точно, мисля, че в началото на войната с Русия и Украйна нямаше нищо налично в Амстердам. Този гардероб. Толкова пъти съм завинтвала шкафчетата и вече, може би след примерно една година ползване, ми дойде в повече и вратата на второто шкафче отново се развали, при което аз просто тя вече абсолютно няма как да се използва. И освен това нищо не побира. Може би някой ден бих си купила, ако има някакъв готин гардероб, бих си го купила. Да пестя пари, когато дойде време да се изнеса и да живея в истински апартамент, не студентско общежитие. Въпреки всичките проблеми, имам един приятел, който е винаги с мен и това е Филипс. И днес е 3 февруари и е Симеонов ден, така че честит имен ден на Даше. Вижте какво си бях взела от Тему. Ето тези ледени сърчица. Вижте колко са сладки. Освен това, това ще ми е финалното ледче. Имам ледчета в формата на розички. И понеже нямам достатъчно лед в кафето, ще ви покажа последната роза, оставена от мен. Вижте. Имам кредит за над 150 евро в Неспресо. Под кредит имам предвид все едно, че съм внесла пари в акаунта ми. Съответно имам 150 евро, които трябва да изхарча за 2 години кафе. И може да си представите, направих една гигантска поръчка. Защото бях се абонирала преди 2 години и абонамента изискваше да си зареждам по 15 евро на месец в Espresso акаунт и мога да получа моята машина и приятелката зад Филипс за 1 евро. Веднъж на 3 месеца, примерно, си поръчвам кафе за цял живот. Опитах се да си спра абонамента и ми казаха, че има някаква грешка, съответно да пробвам друг ден. Ама е време да си го спра, защото 170 евро за кафе, не знам, ще ми отнеме време, така че не мога повече да си внасям пари в акаунта. Внасяла съм 3 години, хора, и не съм пила много кафе. Така че трябва да си изразходя паричките. Добро утро, хора! Вече е сряда. Вчера бях доста заета, така че не съм снимала абсолютно нищо.
но имам да ви разказвам. Имам много сериозен проблем. Ще ви разкажа след този митинг, когато мога да седна да си направя кафе и да ви разкажа колко съм глупава. Между другото, ето това е моят лаптоп, който използвам за учебни цели. Поделете ми, ако някой от вас също има този лаптоп. Това е най-уникалният компютър за мен. HP EliteBook. Този лаптоп е причината, заради която не съм на 100% сигурна дали да си купувам MacBook, понеже този лаптоп е просто уникален. Сложила съм си Vision борда и тъчскрин. И сега, когато натискам борда отзад, но понеже вече е в Mode Touchscreen, няма никакъв проблем. Това е перфектният момент, в който да ви разкажа за моите страдания. Чакайте да светна някоя лампа. Понеже, реално, аз живея 95% от времето си в Холандия и вече нямам български номер. И естествено, когато си смених номера, трябваше да сменя данни и, както знаете, повечето ни социални акаунти винаги са свързани с телефонен номер. Така, аз смених този номер навсякъде. В Instagram, в Google, навсякъде, освен на едно място. Моят YouTube канал е свързан с един имейл, който не се използва, с който е свързан и моят YouTube канал. Аз си смених телефона в тези акаунти, смених си телефона в Google акаунта си. И явно съм си мислела, че това ще смени и телефонът ми, свързан с първият ми имейл акаунт. Както знаете, не съм публикувала от 2 години, за което може би ще вляза в подробности в вече, надявам се, публикувания клип. Но да, от време на време влизам в имейла да проверя дали всичко е наред, как стоят нещата. Може би от 2-3 месеца не съм влизала в този имейл. Учех AI. It was tough, okay? Вчера се опитах да вляза в YouTube акаунта си, за да мога да си подновя някои неща, да си подновя снимките, някакви биографии, да го подготвя за моето завръщане в YouTube. Както виждате, сега е отвътре, вече реално мога да правя готини клипове. Аз естествено си знам имейла, паролата, въвеждам ги, Two-Factor Authentication и разковничето е, че предполагам, понеже това е доста стар акаунт, не съм влизала в него от месеци, той е свързан с YouTube канал, който има 120 000 последователя. Не мога да сменя телефона, не мога да избера друга опция, не мога да се свържа с Google, естествено. YouTube има Customer Support за своите YouTube Partners. Аз имам сребърния бутон от YouTube, аз съм YouTube партньор, но не мога да си вляза в акаунта. Хора, вчера не съм спала до 3:30. Изглеждам доста добре в момента, доста свежа, защото очите ми са полузатворени. Изглеждам романтично. Аз не съм спала. Отивам да взема приятелят си от летището. В момента е, може би, 8 часа. Той каца в 8, но аз съм много близо до летището и освен това, да, той ще чака половин час багаж, така че... Направи си косата с Dyson преди часове. Дори не съм слагала спрей за коса. Много ми харесва. Имам този blowout ефект. Вече съм на летището. Сега отивам да си взема мъжо. Реално Схипхол е доста малко и горе-долу добре организирано, така че се надявам да не прекарваме прекалено много време тук, понеже в един момент вечер става малко странно. Един път бях тук в 4 сутринта, пак да взимам мъжо и бяхме само аз и мишките. Омага, хора, какво съвпадение! Буквално точно пристигнах на Arrivals. Тък му да погледна и мъжо се появи. Здравейте! Ето сега ще ви покажа как изглежда летището вече при вечер. И ето тук ще си вземем, може би, такси. I'm gonna say it in English. So like Ubers are not allowed to enter the airport. And they have to like go super far away to pick up clients. To the right, yeah. Because taxis work here. And a taxi to the city is like extremely expensive. Like extremely unnecessarily expensive. But we gotta do what we gotta do. Look so cute. Малки шишенца просейко.
Little Hearts. Днес е събота. Вчера отидохме на спонтанно парти. Наистина се отпуснах, както не съм се отпускала, може би от година, 2. Имах нужда, както забелязвате. Преминавам през някои неща тази седмица. Преди 1 час си букнах emergency маникюр и педикюр в нов салон, който изглежда много готин и е супер наблизо. Преди салоните ми са били на някакви много гадни разстояния, буквално примерно 1 час с 2 вида транспорт, докато това е на 10 минутки. Слагам си палтото и взимам с мен. Без коментар, окей? Ногтите ми просто растат много бързо.